следващия епизод на Смешно отделение. На вниманието на всички служители в болница Свети Чук. След изявлението на министъра на равновесието и приетите мерки за борба с здравната криза, назначавам специализирана медицинска операция на територията на столицата. Целта на операцията е вакцинация и имунизация на населението. Всички онези, които не са си поставили нужните ваксини спрямо одобрения вакцинационен календар, ще бъдат третирани като заплаха за обществото и ще бъдат експулсирани до най-близкия кабинет на болницата или обработени от мобилните ни екипи. Невакцинирани не се допускат за преглед и лечение на територията на болницата. Какво раздавате тука? Ваксини раздаваме. Дайте! Почнахме да се разбираме. Добър ден! Парите са важни. Разбираш ли парите? Аз съм редовен пациент на Куртева. Бъдете живи, но и здрави. Ае!